Nedkov looking to finish. Kane trying to protect himself. Right, it's all over. Stanislav Nedkov with the victory. Аз не съм нито най-добрия боксер, нито най-добрия борец, нито най-добрия джиу-джитсу състезател, но винаги съм се умявал да побеждавам своите опоненти във всички мачове и това е благодарение единствено на Божията помощ, на нищо друго. Цяла България очаква тази победа доста дълго време. Аз благодаря Господ, че ме дари точно аз да я постигна за България. Днес е голям ден за България. Първа победа на България в UFC. Наистина това беше едно неописуемо преживяване. Един миг, който не искаш никога да свърши. И се надявам и се моля на Господ да преживявам още доста такива мигове, и защото не аз, това не е само мое щастие, това е щастие на много хора в България, които обичат смесените бойни изкуства. С Дейна се видяхме и преди и след матча, както и с Джо Силва, матчмейкъра. Доста бяха така впечатлени, доста въодушевени от моето представяне и казаха, че занапред ще разчитат на мене, и ако показвам тази игра, която показах по време на първия си матч, ще стигна доста напред. Сега самата покана за втория матч срещу такъв сериозен опонент показва, че наистина оценките за моята игра са били доста високи, така че се надявам в този втория матч наистина да оправдая тяхното доверие. Първият матч, който ми предстои, е на 10 ноември в UFC Макао. Опонента ми там е Тиаго Силва, един доста сериозен боец, който беше стигнал доста напред в световната ранглиста преди да бъде наказан заради употреба на допинг. Стила му се доближава доста до моя. Агресивен стил, определено търсене на близкия контакт, на близкия бой. Така че очакванията са поне да се случи един много така зрелищен и един така доста сериозен двубой. За сега тази част от подготовката ще протече в София, в залата на Real Pen, съвместно, нали, и в фитнес World Class. Съвсем скоро на 29 септември Real Pen Challenge се завръщат, или ще видим залата. Ще бъда на галата, ще присъствам, още повече, че господин Христов ме покани лично. Когато има такива хора, които обичат, които наистина от сърце работят за спорта, няма как и резултатите да не дойдат. Мен ме радва и нещо, още нещо. Развиването на бойците в България е много хубаво, но още по-хубаво е, че и феновете се развиват заедно с нас. Аз помня първите двубои. Аз и господин Попов организирахме първия турнир в зала в България. 2006 година. И до тогава бяха правени само по кръчми, по заведения. Само да кажа, че Дейна Лед в момента звънят и питат дали даш интервю за друга телевизия, освен за UFC. Да. Ние организирахме първия турнир в зала и аз помня до този момент, в този момент какви бяха подвикванията от публиката. Убий го, смажи го, едва ли не стъпи му отгоре, такива неща, нали, които днеска вече в днешно време не можеш да ги чуеш по залите. Доста сериозни коментари вече има, доста сериозни така, доста правилни подвиквания, подсказвания отстрани. Развиват се както състезателите, така и феновете, така и хората, които харесват и гледат този спорт. Така че наистина аз благодаря на всички фенове, защото всичко, което правим, без тяхната помощ, без тяхната оценка,
няма да струва нищо. Бойците, първо ще ги поздравя за смелостта, защото за да, излезеш в един такъв двубой срещу един професионално подготвен боец, един боец, който едва ли не е готов да стигне до крайности, както се казва, едва ли не, се изисква доста смелост. И наистина аз ще поздравя всеки един от бойците за смелостта, която показва и ще покаже по време на двубоите. И ще им кажа, че независимо от резултатите, те всички са млади момчета. Дори и да победят, дори да загубят, не трябва да се отказват, трябва да бъдат упорити в своята дейност, защото аз започнах да се занимавам със ММА преди 6 години, 7 по-точно, 7. И в първите години на моята бойна кариера, защото аз преди това съм тренирал 10 години свободна борба, но в първите години, когато започнах да тренирам ММА, гледах UFC и си виках, че тия хора са извънземни там и са от друга планета. Аз само след няколко години аз започнах да ги побеждавам. Така че всички момчета трябва да бъдат упорити, да вярват в себе си, да вярват в Господ, да се уповават на Неговата помощ и техният труд ще бъде възнаграден, рано или късно. Ще видим ли втора победа на българския боец в UFC? Още ноември месец. Ако харесвате Станислав Нетков и другите ММА бойци, с които България се гордее, намерете Bag of Bones BJJ във Facebook, харесайте страницата ни и научавайте новините за тях веднага, щом излязат. Bag of Bones, защото сърцето е по-силно от всички умруци.